Дойде си месец май. Както се пее в една песен, пристигна май, май, май с букет от цветя. И като че ли май е месеца на празниците. На многото празници, които малко или много популярни или не толкова популярни, но като че ли повече известни. 1 май, 6 май, 24 май. И като че ли в този май пропускаме съзнателно или с това и заради това, че не е толкова известен един празник, който ми се струва, че би трябвало да присъства в задължителната програма на честванията. Това е празникът на медицинската сестра. 12 май. Това са нашите безценни, неповторими и незаменими, бих казал, асистенти, сътрудници, независимо от грижите, които имат като майки, съпруги и роднини. Бих казал, че искам да ги поздравя от сърце, с цялата си душа, за това, което вършат в своето ежедневие, и да се веселят, и да живеят, и да не спират да мечтаят. Бъдете живи и здрави, поздравявам ви с вашия празник. Скъпи медицински сестри и рентгенови лаборанти от Клиниката по нуклеарна медицина, за мен е голяма радост и чест да ви поздравя за професионалния ви празник, защото ние работим с вас заедно няколко години. Вие сте първите, които посрещате нашите пациенти с усмивка и внимание. И те чувстват във вас опора и голям професионализъм като екип. И не напразно пациентите изразяват своето задоволство от вашето внимание, от вашата грижа и си излизат щастливи, че са били при нас. Благодаря ви, скъпи сестри и лаборанти, че сме заедно, защото ние, лекари, физици, химици от нашата клиника, постигаме успехи не само благодарение на нашата експертна оценка, но категорично и от това, че вие сте до нас, че вие ни подпомагате изцяло дейността и тези успехи биха били немислими без вас. Пожелавам ви за бъдеще да бъдете все така дразновени, успяващи и да постигнете нови професионални успехи и, разбира се, много-много лично щастие, каквото заслужавате. Хубав празник! Чети празник на всички, които носят в себе си призванието и са се посветили на една от най-отговорните и най-благородни професии – тази на специалист по медицински грижи. Скъпи колеги, днес е ден не само за поздрав, днес е ден за благодарност. Искам да ви благодаря за професионализма, всеотдайността и чисто човешкото отношение, които ме карат всеки ден да се гордея, че съм част от този екип, който носи отговорност и грижа за най-ценното – човешкото здраве и живот. Желая на всички лични и професионални успехи, много здраве, удовлетворение и обществено признание, което заслужавате. Скъпи специалисти по здравни грижи и най-вече скъпи лаборанти от отделението по образна диагностика, искам да ви честитя празника от все сърце, да ви пожелая много щастие и здраве, много успехи в работата и да ви благодаря за това, което направихте и правите всеки ден за добруването на пациентите и за нашата обща работа и успехи. Благодаря ви! По случай 12 май, Международния ден на сестринството, бих желал да благодаря на сестрите и лаборантите от екипа на клиниката по брак и терапия, да им благодаря за отдадеността, доверието и хуманността, която проявяват ежедневно, за грижите за нашите общи пациенти, да ги уверя, че те са неизменна част от екипа и от семейството на клиниката и на тях разчитаме страшно много.
Искам да им пожелая много здраве и много семейно и професионално щастие. Благодаря ви. Естествена склонност на човека е да търси перфектност във всичко, което получава. И когато говорим за медицина и за грижите, които някой получава в медицината, тази перфектност често се свързва с индивидуалната брилянтност на лекаря. В търсене на тази перфектност обаче ние често забравяме за това, че тя е абсолютно невъзможна без подкрепата и грижите на медицинските сестри и на медицинските лаборанти. Тази грижа е за пациентите, тя е и за лекарите, тя е и за мене самия. Бих искал да поздравя медицинските сестри и рентгеновите лаборанти на моето отделение с техния професионален празник 12 май и да им благодаря за подкрепата, която съм имал във всеки един ден от създаването на това отделение. Скъпи колеги, бих искала да ви поздравя с настъпването на 12 май, Международния ден на сестринството, който се празнува във всички краища на света. Колкото и малко да останахме тук в България, вярвам и аз, че вие ще бъдете все по-важни, защото вие винаги сте били и сега сте сърцето на тази система здравеопазване, колкото и недостатъци да има тя, които ние изпитваме на гърба си, колкото и трудности да имаме ние, през които минаваме успешно през годините. Бъдете живи и здрави и вярвам, че всеки, който смята, че е необходимо да инвестира днес в здравните грижи и в такъв потенциал, какъвто сте вие, ще бере достойни плодове като качество на здравните услуги утре. Бъдете здрави, колеги! Честит празник на всички!